Здравейте! Намираме се в Париж, Хотел де Сали. Във вратата долу вдясно е прехода към Плас де Вожд. Казвам се Веселинка Живкова, с адрес в Русе, България, Бостън, Масачузетс и Рочестър, Ню Йорк. Завършила съм Софийския университет. В момента имаме само един ден до откриването на Олимпийските игри. Днес е 25 юли 2024 година. Плас де Сали. Тук е живяла мадам Севине, която в продължение на доста време, дълги години, няколко, е писала писма до нейните дъщери, до други близки и тези писма са поместени, събрани в книга, която говори за живота по това време. Вижте мансардните прозорци на върха. Сградите стоят тук от 1600-та година. 400 и повече години. Добре. Този вътрешен двор се намира между, в дъното се вижда Рю Сент-Антуан. На юг и на север Плас де Вожд. Продължаваме. Ето. И ще излезем на Рю Сент-Антуан. Виждате? Минувач пешелост. Ето името му. Хотел де Сали. Ето. Имаме билетери. Така. Мисля, че един-два пъти в седмицата има обиколки с гид, с екскурзовод, с повече обяснения. Ето ги административните офиси с високи прозорци от пода до тавана. Високи тавани. Височината на стаите е не 2,40 или 2,80, а може би е 5 до 6 метра. Ето имаме Акьой, Биенвеню, Осандра. Ето служителката посещава, отива на работа. Излизаме. Рю Сент-Антуан. Фонтен Сали. Спокоен град. Един ден преди откриването на Олимпийските игри. Хотел де Сали, 62, Рю Сент-Антуан, 62, номер 62 на улица Сент-Антуан. Улицата Сент-Антуан при посещение в Париж е добре за първи път само да се следва тя. Просто сменя имената на следващия ъгъл в Рю Риволи, но ако се следва само в права линия тази улица, чрез нея достигате до всички, до доста важни точки на Париж, като музея Лувър, като Вил до Пари, градския съвет, градския площад, офис до туризм и много други неща. Просто следвайки този булевар. Сега ще видим докъде стига охраната, антитерористичната охрана за Олимпийските игри. Виждаме в дъното войски от всички райони на Франция. Говорих с няколко, може би пак ще попитаме. Повечето от тях, горките нещастници, не познават Париж, не знаят, защото са от всички райони. Казаха ми, nous sommes de Nîmes, ние сме от Ним, ние сме от Ла Прованс, ние сме от, забравих от кое друго място, от всички райони на страната. Ето, улицата продължава. Площада е заед с
доста защитници на реда. Но стигнахме 5 минути. Достатъчно е за този сегмент. Това е Студио Арт. Аз съм Веселинка Живкова. И тези предавания ще бъдат на 4 езика. Български, руски, френски, английски. Така че това е номер 1. Студио Арт. До скоро!